още от деня ще видите още. За минималната заплата и растящите цени Димитър Манолов от КТ Подкрепа и Димитър Бранков от Българската стопанска камара. Затворени летища, спрени полети, как да търсим правата си Игнат Арсенов от Европейския потребителски център. Вашите мнения и коментари очакваме на Facebook страницата на Още от деня. Следващите ни гости са Димитър Манолов от Конфедерация Подкрепа и Димитър Бранков, заместник-председател на Българската стопанска камара. Здравейте, господа. Аз съм от Конфедерацията, аз съм и президент. Президент. Моя абсолютно неволно допусната грешка. Не, правилна корекция. Президента на Подкрепа. Но сте толкова пък обществено познат, да. Така че това е уточнение. Нали, да. Благодаря все пак. Сега, като тънка червена линия, явно до сега в предаването върви темата за здравеопазването. Тема, която и вие сте засегнали днес на Тристранния съвет. Искате спешна помощ за общинските болници. Разбираме, че те са в много лошо състояние. Нека да кажа две встъпителни думички, които не са маловажни. Аз искам да благодаря на Стопанската камера и конкретно господин Банков, за това, че те поставиха този проблем на дневен ред. Предложиха на социалните партньори да излезем с обща инициатива. 4 от работодателските организации и Конфедерацията на труда Подкрепа се включиха в тази инициатива и поставихме въпроса на дневен ред, защото е изключително важен. Така че нека зрителите да чуят. Добре, давайте, господин Бранков. Всъщност, много накратко, аз не се изживявам като специалист в тази тема. Налага ми се по много въпроси да говоря, което сигурно дразни много хора и основателно, вероятно. Но на този въпрос внесаха нашите колеги от Сдружението на общинските болници в България. Те обединяват някъде около 37, от общо около 60, ако не бъркам, сигурно бъркам точното число, общински болници в България, които, забележете, осигуряват достъп до здравеопазване, до болнична помощ по-скоро, на около 2 милиона души. От около, може би, 7 сме в момента, което не е никак малко. Техните проблеми са, говоря за в краткосрочен аспект, поне 7-8 от тях са изправени пред опасността, пред риска да затворят до нова година. Като става дума и за кадровия техния кадрови състав, тъй като един управител на такова болнично заведение, обявен в неплатежоспособност, той след това не може да вземе такава длъжност. При това забележете, тъй като винаги има съмнение и със сигурност има и подобни случаи, че не винаги става дума за добро ръководство, за ефективно ръководство, за ефективен менеджмент. Но факта е този, то общо признат, мисля, че и цялата ни общественост би се съгласил и експертите, че става дума за погрешен модел на финансиране. Вие говорихте, мисля, преди малко по тази тема. Така че аз не възнамерявам да навлизам в дебата, не се и чувствам компетентен за това. Но на първия въпрос, преди да дискутираме, и това може би трябва да се случи след нова година, преди изключването на националния рамков договор, т.е. да се вземат по-сериозните решения за промени в модела на финансиране, това е спасяването именно на тези болници, които веднъж, ако си отидат, след това връщане няма. Там частен интерес едва ли ще има. Има, но той е в друга посока. И на други, в други региони най-вероятно. Отделно става дума за осигуряване, за промяна на модел в отгледна точка на леглата. Вие говорихте преди малко за леглата, но в България фактически не е развита така речената сестринска грижа, на хосписите, да. Дългосрочната грижа за нашите родители в болничен тип заведения. Това, което фактически в развитите държави членки в Европейския съюз е отдавна развита инфраструктура. Така че става дума за много въпроси, но първи и най-сериозни от които е намиране на средства. Те не са много за общинските болници. В порядъка, вероятно, става дума за около 20-30 милиона, на зависимост от обхвата на болниците, броя болници, за които говорим, просрочени задължения, които трябва да бъдат покрити. И то по един законосъобразен начин. Нека добавим още един-два детайла, за да стане ясна картината. Заради правния си статут, тези болнични заведения имат ограничен достъп до финансиране. Те са търговски дружества. По силата на правила, те попадат под ударите на правилата за недопустима държавна помощ и така нататък. Още нещо е важно да се знае, и то беше казано днеска в рамките на този дебат, че в тези болници понякога се изпълняват дейности, които не се случват в големите, в университетските, в държавните и всякакви други болници.
Друго нещо, което е изключително важно, то касае не само болниците, но работната сила като цяло. Днеска се казва в рамките на това заседание, че ако България има потребност годишно от 800 специалисти от средния медицински състав, в учебните заведения, които ги подготвят, има по 400 студенти. Тоест, ние половината ги нямаме вече. И те стават все по-малко и по-малко. Нека да кажем нещо, което и от моята камбанария... Вярно е, че се крепи на пенсионерски медицински кадри. И това също беше казано. Да, на придобили право на пенсия и пенсионирани. И двата, и двете. И придобили право на пенсия, но не пенсионирали се и вече пенсионери, които работят там. Вероятно, едно от обясненията за това е, че там и възнагражденията са по-ниски. И там трудно бих се съгласили да работят други хора. Известен факт е, макар и то да беше по-скоро от полето на действие на предходния ви събеседник, че тези болници се източват. И това е обществена тайна. Покрай тях дори не вегетират, но доста добре съществуват паралелни структури. И този факт обществено достояние гръмна няколко пъти в няколко български болници. Дори сега, преди да тръгна, гледах в един репортаж за една болница. Но вижте, може би, понеже ще влезем и в другата тема за минималната работна заплата. Тя не е ли част от проблема? Тя е част, според вас, поне така. Тя е част от проблема, може би няма да бъде коректно, ако кажем, че е основна част от проблема, тъй като става дума, тези болници, общинските болници, там между другото млади лекари не могат да специализират поради изискваните и стандартите. Второ, на това, което също е важно, повечето от тях работят по клинични пътеки, които са недофинансирани. Знаете, че има изгодни и неизгодни пътеки. Но тези масовите, от които се възползват пациентите, са основно недофинансираните клинични пътеки. И това е една от основните причини за... И други са, разбира се, но една от основните причини за тежкото финансово състояние, в което те изпадат. Дори при най-добър менеджмент, те пак ще бъдат голямата част от тях в това положение при този модел на финансиране. Добре. Тук виждам общ тон сте намерили и общ език. Говорите на един език. Обаче, като се стигне до минималната работна заплата, нещата придобиват други. Много искате другите, да ни скарате в това. Не, не искам да ви скарам. Искаме да обясним отново позициите ви, защото очевидно това остава непреодолима линия между вас. И говорейки, да обясна само защо смесваме минималната работна заплата в контекста на въпросните заведения здравни, за които говорите. Логиката на работодателите е, че като се вдигне минималната заплата, ще се увеличат дълговете на здравните заведения. Нали така? Казвате вие. Клиничните пътеки са правени, ако не бъркам, 2005 година или там някъде 2006-та. Много отдавни не са промени, 2006-та. Минимална заплата от 180 лева. До година тя ще бъде 510. И само като пример, който многократно пъти е даван, защото много често колегите казват, къв е тоя работодател, не точно те, но се чуват това, къв е тоя работодател, дето не може да плати минимална заплата. Но общинските болници са този пример. Там санитарка с клас време, с примерно 20 и повече годишен стаж, взима по-висока заплата от младия лекар, който взима 650 лева. Следователно, както казах няколко пъти, трябва да бъде променен механизма на финансиране, ако ще е дори в числените показатели. И този, анахронизъм да употреба най-внимателната дума, с клиничните пътеки, непременно трябва да бъде поправен. Модела парите следват еди кого си, в случая пациента, доказва своята тежка, груба, чудовищна погрешност за всичките години, в които се ползва. Следователно, там трябва наистина да се направи нещо, не да приказваме тук вече, мисля, 10-та година за клинично свързани групи и други модели на финансиране. Този скандал, който сега гърми с лекарства и с всичките тези неща, преместват всъщност истински акцент на съвсем друго място, а не върху минималната работна заплата. Там има много, много други проблеми, които имат други решения, верни решения, за да се фиксираме до това. И дайте тогава да намалим три пъти минималната работна заплата и да работата да стане чудесна. Не е това решение. Ама кой ще е доволен? Решението е системата да бъде дофинансирана и там да се сложи финансов ред. Защото не знам точно колко пъти, защото не съм се занимавал с числа, но със сигурност е много пъти увеличен бюджета за здравопазване от времето, когато се въведе модела на здравно осигуряване до днеска. Нито цените са се повишили толкова, нито доходите са повишили толкова, нито качеството се е повишило толкова. Следователно тия пари отиват някъде другаде. И лошото е, че тези, които могат да прекратят това, са тези, които по някакъв начин, вероятно, връщайки ви пак към предишния ви събеседник и към вашия разговор, от тази работа оставят по нещо за себе си. Това нещо трябва да бъде прекратено. И там е по същество, как ви кажа, големия проблем. Защото
Говорим за общински болници, които се управляват от общински съвети. Там се гонят някакви дребни интереси. Интересчето на той, интересчето на оня. Нали? Но за сметка на голямата болница. Тази болница е първа на фронтовата линия. Тя посреща първи удар с болните. Тя, разбира се, няма целия капацитет и, както каза господин Бранков, те могат да се справят с определен тип дейности, но те са обикновено от най-ниско финансиране. Високоспециализираните или отиват който е сложен там, за да ги точи, нали? Или отиват на някакво друго място, където работата може да се свърши. Чужбин. Забележете, и спешната помощ зависи от тях. Тъй спешната като помощ, точно. Те са първи на фронтовата линия, да? Болест за спешна помощ са именно при тях, говоря на най-низките нива. Добре, ако трябва да излезем от сферата на здравеопазването и да говорим по принцип за минималната работна заплата, защото вие имате обструкции не само когато говорим за сферата на здравеопазването. Дайте да чуем пак за и против, защото очевидно това и до година ще се карате. Аз казвам да водя този разговор. Защо? Аз водя този разговор от 24-та година. И 24 години те говорят едно и също, ние говорим едно и също и се случва нещо, което някой друг си е наумил. Аз в интерес на истината исках да ви попитам. Ние до там няма... Не. Било и обратното, не дай така. Ето сега, темата, по която през минималната работна заплата, най-накрая, след 20 години мъки, защото преди 20 години и кусур, аз почнах да настоявам за ратификацията на 131 конвенция, да, и въвеждане на механизъм за договаряне на работната заплата, защото тогава правителствата поред слушаха тях. Не увеличаваха минималната работна заплата или увеличаваха незначително. Сега обаче, когато на тях им яйцето им дойде ясно къде, нали, и те изведнъж се съгласиха, че е по-хубаво ние да говорим помежду си, вместо да се случва нещо друго. Слава Богу, най-накрая след 20 кусур години доживях и това да видя. Обяснете, защо не приемате аргументите на синдикати? Не, така общо поставяме. Например, ние приемаме тяхното предложение, тук няма как да търсим ние авторство, за ратификация на конвенцията. Аз днеска споменах и в дебата в НСТС, че това поне частично ни разтоварва от отговорността и от грижата да водим дебат дали производителността на труда и заетостта и безработицата трябва да се учитат, когато се определя минималната заплата. Нека само да кажем в скоби, господин Манолов, на зрителите. Тази конвенция 131, тя е на Международната организация на труда и по нея всъщност се определят критериите. Тя казва, че минималната работна заплата следва да се разположи в един коридор между прага на бедност и средната работна заплата и трябва да се намира някъде там. Къде някъде там, решават местните компетентни органи. Така, още по-конкретно, нали, това напълно вярно, но още по-конкретно две групи фактори са споменати там. Условно да ги наречем социални и икономически. Социалните са потребностите на работника и неговото семейство, но вързани с отчитане, включително на обезщетенията от социалното осигуряване, ние твърдим и социалното подпомагане, социалните помощи, защото не може да разчитате. Простичкият пример, вижте, не може човек с една минимална заплата, колкото и да е висока, тя да издържа семейство с 10 човек, от които никой не работи. Възрастни, по-малки и така нататък. Следователно, държавата не може да абдикира от функцията си социално не подпомагане. Не може да има социално подпомагане там, където има заплата. Не може да има социално подпомагане там, където има заплата. Аз давах пример. Ако семейство от 10 души... Нещо в тази държава не е наред. Не, това е и семейен модел в редица групи от населението, където имате, да речем, ниска интензивност на заетостта. Имате 10 човека във вашето семейство. Само вие работите на минимална заплата. Очевидно, ако няма държава, ако няма социална мрежа, ако няма социални помощи, няма как да разчитате на тази минимална заплата. И точно това казва конвенция 131 в тази част. И икономическите фактори, нещо, по което сме водили многократно безмислени спорове и, как да кажа, ненужни, бих казал, това е отчитането на производителността на труда, на общите икономически условия, на необходимостта да се поддържа високо ниво на заетост. Тоест, конвенцията е признала, добре, че... Добре, мога ли да ви попитам така, хващайки се за последните ви думи? Виждайки ситуацията в момента, анализирайки всичките данни и факти, които има и на икономиката, и растеж, и така, колко трябва да е според работодателите минималната работна заплата? Веднага ви отговарям. Имам тук пред себе си таблици как изглеждат нещата в отделните области на страната. 510, добре ли е? Много ли е? Малко ли е? 510 може би е малко за София. Но 510 е твърде много за общини, където безработицата е 60% и където средната заплата се е доближила до минималната. Тоест, мога да ви дам такива примери и такива общини и в Видинския край, и в Търговишко, и в Кърджали,
Имаме общини с 60% безработица и средната заплата там е доста по-ниска от средната добре, за страната. Добре, какво казвате? Значи да бъде по региони, така ли? По сфери? Не, това това е да абсурд. Абсолютно прав е господин Манолов. Значи, имаше такива предложения да правим регионална минимална заплата. И всички ще дадат в София, Варна и Пловдив. Да. Този експеримент и какво правим с Северна Млада, но този експеримент го правеше Тито с минимални заплати по републики и с фрагментация на пазара на труда в бивши Югославия. Какво искате вие, работодателите? Ратификацията на конвенцията или прилагането на принципите на конвенцията и определене на механизъм, който да бъде обвързан с факторите споменати в конвенцията. И само конкретно, тъй като това звучи доста общо. Общото искане на работодателските организации е да не се надвишава твърде много средното съотношение минимална към средна заплата, което е характерно за Европа, за държавите членки, които имат минимална заплата. Това съотношение в момента е в порядъка, говоря за 2016-2015, се движи между 41 и 42, максимум 43%. А именно това е начина. Значи, на вдигането на производителността на труда и на средната заплата са тези фактори, които дърпат след себе си минималната задължителна. Нямате ли в момента обаче предпоставки да вдигнете? Нека... Вижте, ако... Той премиера ви помоли да увеличите заплатите. Зависи, това е индивидуален въпрос за всяка една компания, за всяка една област, за всеки един бранш. Ние имаме нископлатен труд, който е засегнат от тази висока заплата, именно в общините с висока безработица. Ниско квалифициран труд. Жените, между другото, са също засегнати, говоря отново за тези райони, и също в секторите, в които има ниско ниво на заплащане на труда. Там е удар върху заетостта, не в София, където някакси, когато говорим за 500 лева, хората не гледат сериозно на това. Аз ненавиждам този марксически термин производителност на труда. И той не е марксически. Термин е марксически. Кой е марксистски? И той е така разположен, че да прехвърля отговорностите върху някой, който няма никаква отговорност за това. Това, че хората работят непроизводителни технологии, не значи, че труда е проблем. Проблем е технологията. Защото труда е 8 часа. Колкото ми дадат днеска, толкова ще изработя. Ако ми дадат една лопата, ще изкопая с нея. Един кубик земя, ако ми дадат багри, ще изкопая 100. А труда си 8 часа. И проблема във всичкото това е характер на структурата на икономиката, която имаме. Нашата икономика произвежда полуфабрикати. Слава Богу, напоследък, трябва да призная, има раздвижване в някакви малко по-технологични сектори, дано това раздвижване да продължи. Въпросът е обаче пък на друго място, с коя работна сила. Прав е, тук няма как да спорим с господин Манолов, а тази производителност и тези технологии зависят от инвестициите. А за съжаление България съвсем не е лидер по ниво на инвестиции към брутния продукт, ниво на инвестиционна активност, така по-просто казано. Някъде около 18-19% от брутния продукт се състои от компоненти инвестиции. В една Румъния 25 не е падало под 25 годините на криза в това число. А тук веднага ще бъде репликата, защо не инвестирате. Значи тук е третата страна, която отсъства в този дебат. Това е регулаторната среда, за която отговаря изпълнителната власт и законодателната власт. И тук говорим за много други неща, включително... Знам, че така ще бъде обвинен, че отклонявам дебата, но включително влизане на България в еврозоната. Това означава коренна промяна на инвестиционната среда, падане на лихвите, на цените на възможност, да, възможност, падане на риск общо и за финансиране и на публичните системи. Така че това означава едно раздвижване на икономиката и на инвестиционната среда, което ще решава точно тук този въпрос. Обаче въпросът ще скочи ли два пъти живота ни, ще поскъпнат ли два пъти всичките стоки, как ще отрази на джоба ни? Те имат някаква горна граница на поскъпване. Те и сега са в някакъв друг вид хармония. Нали? Цените са толкова високи, колкото пазара може да си позволи да плати. Затова са и по-ниски. Нали? В крайна сметка ще настъпи равновесие, защото ние живеем в една конкурентно отворена икономика. Където нещата си знаят място. И много е важно. Балансите съществуват. Много е важно, да, когато обсъждаме точно този въпрос, да правим разликата между различните страни и различния начин, по който те са влезли в еврозоната. Един е пътя на Гърция, беше пътя на Гърция, когато влизаше, защото тя влезе от плавжевалутен курс. Друг е пътя на Естония, Латвия и Литва, да, които е. Валутен борд влязаха в еврозона. Малко след като свалиха валутния си борд, но няма не това важното. Значи преходът е почти незабавен и там това се случи. Последните две държави, без Естония, включително в условия на дефлация. Те влязаха в еврозоната и имаха спад на цените, както в България. Ние сме 20 години, ние по същото 20 години присъстваме там.
Тоест, ние си плащаме цената да сме в този клуб, но не ползваме ползите. Ако цитирам господин Хампарцумян, ползваме жилото, но не и меда. Да ви попитам обаче друго, защото и двамата сте категорични, че трябва да се въведат критериите от въпросната конвенция номер 131, за която говорим. Какво обаче ще стане? Означава ли, че при договарянето и при изчислението каква да бъде минималната работна заплата, тя може веднъж да е по-висока, веднъж никакво? Не, функцията няма да е алгоритмична, не се заблуждай. И няма да е формула. Няма да е формула. Затова казваме, той ще е някакъв коридор, някакъв ориентир, може ли обаче в който ще се опитаме да се разбираме и ако не се разберем, съдята на матча ще каже какво да бъде, за какво се случи. Направи. Служебно 510. Но това, техното настояване в този момент е, че наистина съдята на матча, как да кажа, те биха казали произволно определя тия функции, общо взето не съобразявайки с едно и друго, на което аз разбира се мога да възразя, защото съдята на матча беше до туалетната години наред. Нали, беше оставал матча да се случва сам. Години наред не имахме замръзена минимална работна заплата по силата на нечие хрумване. Тоест, ако въведем този механизъм, това поне ще сложи някакъв ред. Манов, две години в рамките на кризата от 2008 насам, числата са пред мене от 2010, забележете, пропускам 9-та година. Нека само да не говорим с проценти. Значи, добре, два пъти. Два пъти почти е нараснала минималната работна заплата. От коя база? С колко евро е нараснала? От 2010. Не, говорим за номинален ръст. Защото аз си направих една бърза сметка, че от най-късно 98 година до сега минималната работна заплата не е нараснала с повече от 150 евро. А 150 евро в рамките на една отворена економика нищо не значи. Близо два пъти е ръста от 2010. Не, затова казвам, че този тип сравнение няма да ни доведе до извод. Въпрос е колко има в джоба си. 150 евро, това е разликата. 150 евро. Така сравнено, да. От 15 години, ама не. Но понеже втората ми колонка е производителността на труда, тя нараснала точно 5 пъти по-малко, отколкото минималната работна заплата за същия период. А защо? Отговорът какъв е? Отговорът е този. Значи, тук аз съм съгласен частично с тезите на колеги, техни експерти, че подобен е темпа и още по-висок дори в Румъния, но Румъния има пък значително по-висок темп на ръст на производителността. И това не е съвсем марксистски термин, господин Манолов. Значи, Румъния, забележете, пример. Румъния, откакто влязахме в Европейския съюз... Термин като такъв е строго марксически. Термин като такъв го има на английски, на френски и го има още преди Маркс да се е родил. Че Маркс е германец. Макс е живял половината си живот в Лондон. Значи термина си съществува преди неговото раждане със сигурност и е въпрос на елементарен бизнес и на това да управлявате тези процеси на ниво предприятие. Когато имал технология, имал смисъл. Сега е безсмислен термин. Забележете, давах примера с Румъния. Румъния ни изпреварвахме по производителност на труда 2004 година с около 2% пункт. Значи ние сме били на ниво спрямо средноевропейското 35, те около 33-34. В момента те ни изпреварват с 10% пункта. Те вече са на ниво над 60%. Всъщност, от средноевропейско ниво 100%. Производителността на труда у нас е около 60% от средноевропейската, защото да мерим само минималната работна заплата, производителност е некоректно. Производителността на труда е 60%, доходите са на около 40%. Тоест, още има един лак. 60% е Румъния като средна производителност. Още има един лак, който трябва да бъде преодоляван. Да се надяваме, че ще търсим средства. Сега хубаво е тук да спорим. 47-48% е средната българска производителност от средна европейска. Че в турбичките си всички имаме един и същи багаж, нали, който вадим 20 години и повече. Поне аз участвам в този панир от 23 години, вадим едни и същи аргументи, разменяме си ги. Аргументите са нови. И накрая, включително нови, защото преди 20 години не бяхме член на Европейския съюз. Имаме процедура за макроекономически дисбаланси и нашето твърдение в НСТС беше, че с тези темпове ние в момента нямаме, освободени сме от такава процедура от 2017 година, но 2018-2019 с тези темпове много вероятно, тъй като три показателя, когато не сте в съответствие, ви въявяват в такава процедура, много е вероятно да влезем отново в нея. Финални думи, господин Манолов. Искам да кажа нещо, което аз считам за много важно за днешното заседание на НСТС. Аз го казах и след него веднага. От четири теми, които днеска разисквахме, и присъстваше една, по която беше напълно ясно, че няма да се разберем. Днеска и посветихме достатъчно много време, но по другите три ние практически имахме консенсус. Което ми се иска да е едно добро начало за тона, за развитието, за духа
и за бъдещи постижения от това на социалния диалог. Иска ми се това да е посоката. Господин Бранков, финално изречение. Освен да се съгласа с казваното, имаме страшно много работа, която няма кой друг да свърши. И правителството няма да я свърши, ако ние не постигаме съгласие помежду си. Аз мисля, че това е очевидно за всички. Имаме толкова много теми, по които имаме съгласие, които сме зарязали от, може би от 10 години поне. Или няма време в момента да ги зареждам. Дай се занимаваме с това с безсмислени войни помежду си, което е глупаво и което аз настоявам да бъде прекратено. Надявам се да спрете войните в интерес на всички. Ние благодаря ви за това, че бяхте наши гости. Това е нещо, по което работим вече, слава Богу, надявам се успешно. Благодаря ви. Димитър Манолов, президент на Конфедерация Подкрепа, Димитър Бранков, заместник-председател на Българската стопанска камара. Ето какво още остана да видите.